Здравейте, аз съм Михаил Гейминг и в този клип направих едно високоскоростно влакче, което се трудих много, един час го правих. Някои ще кажат, не си го правихте, аз го правих чистия фалшиво, нали? Кой не е това, само така. Това го правя за 100 показване, където събрах, това е много за мене. Все пак. Ето, започваме. Юпи! Трудих се много за това, надявам се да ви харесва. Оп. Гледай там какво става. Опа, даже лаги малко. Надявам се да ви харесва. Тук малко се запаля, и направих това морще. И така. Опа. Виждате моста. На мен доста ми допада. Много да ги харесвам, не заради друго. Защото е на високо все пак. Така. Надявам се вашето нивото ми, да, не иска че да е харесало. Не забравяйте да се абонирате и да харесате клипа. Така че като се абонирате, нали, казвате ми, че искате още да снимам, като харесате такова тая поредица, ако е на Minecraft, GTA 5 и така. Може би, казвам може би, ще снимам на S4 лига. Може би. Трябва само да взема лаптопа. И надявам се, че да ви е харесало и чао.